Joy. Новините. Добър вечер, аз съм Огнян Гончев. Нобеловата награда за физика за тази година се поделя между трима учени за работата им върху движението на електроните в атомите и молекулите. Това са французинът Пиер Агустин, унгарецът Ференц Краус и френско-шведският изследовател Ан Люлие, обявиха днес от Кралската шведска академия на науките. Престижното отличие на тримата учени е за експерименти, благодарение на които човечеството разполага с нови инструменти за изследване на света на електроните. Те демонстрираха начин за създаване